Bullseye. Нас не го виждам, примерно. Какъв тук личен клипър, бе? Здравей им, Василе. Стой там. Стой там, защото там ще тръгне. Така, идвай сега, насам ще ходим. На тази посока. Окей. Значи, она мина, помниш ли де ти казах, де ти намерих? Да. Намерих я на тази посока, виж. На там, де хода сега. А сега трябва да ходя насам, за да видим дали насам ще имам късмет. Имаш ли на кончерата хоум? Не бе. Питам, ако стане някакъв кой, няма да виня на мене. А, да, забравих. Да, щях ти ги метнал пясъка. Кое? Е, тука. Дръж. Пине. Еп. Не. Все пак, виж, грижа се за храната, може ти я метна наш къде. Василе, плаваме напред само. На там. Ете на лодката. Давай газ. Само не се отблъсна мен и вдумче. А, проблем. Не ми лодва мапа. Добре, на мен ми го лодва. Не всъщност го лодва, не лодва. Добре, намерихме това. Не знам как ще го заобиколим. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Какво търси това тука? Fuck. Къде отиде, бе? Пречи. Не ми кажа, че ме загуби. Нищо, че загубих тъпта лодка, не мога да правя. Василе, къде си? Никаква идея. Нали завих по една ракичка, бе брат, ето та. Че че та тъпа лодка не мога завие. Си бах ти нова. Погледни. Омага. Добре, дай ще завикалям острова, не по моя начин, а по този. Ей, ако се блъсна в това ще оцелея ли? Не, ще щупиш лодката. На ти... What? Добре, това не знам как се. Кафе то остров, бе! Не знам, Еверест. Това ни завъртел кръг! Ани. Ааа, не! Е, е, спри се, бе! Лодко. Къде ще ходим? То тука. Идам възле. Аз не знам на кикера. Не! Мама ти мангалска! Мама ти мангалска! Прегази ме! Чакай се качи на високо да разбера какво става тук. Та въртяли сме се в кръг. А ние бе. Да. Защо сме се въртяли в кръг? Защо не ме питаш мене? Пате, кой го измислил този мап така? Това не е честно. Ай сега пак строй. Що да си ми струши кораба? Пират мръшът. Това крафтинг тейбъл си го запазва себе си, защото знам, че в бъдеще той ще ми трябва. Къде па замина и ти, бе? Какво те знам? Чакам така. Ма аз с права лодката идвам. Аз не виждам къде си гледал. Ей, ще шибна с брадата. Така. Нова дестинация, Василе, дай насам. Така. Малко ще потуваме на ъгъл. Ако пак тъпата земя ма затвориш, ще садна. Разбираш? Така.
Не мога путаш отзаде. Добре, не си ти. Не. Да съм аз. Не. Не с кя простия. Е, ти се баш мене. Ба. Какво направи на себе? Браво, без водка си. От тъпото лодване не мога вида да има остров. Имаш, няма. Не, има пролука, вот. Да фък! Аз струших нищо! Това, ако го убиеш, няма падне злот. Ко? Въглища. Мама ти мангалска! Аре, крипър, вярвам тебе. Не, нуб такъв! Да ги взема ли? Целия ми левел отиде, бе, нуб! Що трябваше пръщава пръстия? Ти го докара в мене. Не, вярно. А, да знаеш, взех ти ги и за всеки случай да не изчезна. Не, аз дойдох. Ми? Мисъл, е, сега ще дойда. Аз помня пътя. Аз за всеки случай ги взех, защото не сещаш, че са гонят. Ама, ти ни бяха толкова много айтъм. Де, бе, я ги фурям. Те бяха... какво беше? Дърво, камък. Ама ти ми путаш някакъв крипър в главата, ти си виновен. Ама аз исках само да те блъсне, не да те оттрепи. А, като знам как обичам да блъска. Не е вярно. Аз чех само да ти го бутна да те блъсне, да паднеш в водата. Е, добре. А ти ми го гръмна в лицето. Добре. Аз го бях гушнал, защото го бутех с тялото си в тебе. Видяхте. Я сравни с плащ деймиджа, нуб. Много. Трябва да плувам като мързки пехотинец. Защо да плуваш като мога да се хомна и да ти ги дам? Чакай, аз идвам, бе. Не ме кажа, че се хомна. Не. Сериозно. Не. Ще ми хомна ли са да се бахвам? Не знам до къде си стигнал. Половината. Мен те виждам острова, дето го заобиколихме и това здрасти. Обличи се сакът мангал. Get report noob. Ама тук те виждам постройката, но нещо не е лутано от хората. А? Виждам те от тук постройката, но не е лутано. Мене е непрестанно в този сервер ми ги анлоудва. А ти го пада до водата? А да, ги мунтиня. За тебе? Да, армора ми, който ми го потроши още повече. Дебен ми. Може някой етъм да изчезна. Не знам, взех всичко, което има. Крафтинг тебла, семената, които са редки, които ще игра съда. Метални обушки сте трябва да имаме. Не, това е твое, бе. Бе. Аз са твои гащи. Не са. Не, твои са, нали, помниш ти, те ти дропнаха от зомбито, което уби, ти. Окей, това е много гличният уебен. Кое? What the fuck? Гличен са. Добре. Уебен. Ще правим тъпи лодки. Ще си нуб. Ви тъпи лодки, ама да става тъмно, бе. Ние ще ходим за мина, не?